Добър вечер от студиото на БНТ в Русе. Следват минутите за култура, в които днес ще отдадем почет към мечтателя безумец, образът невъзможен, на тъмната епоха синът бодър, тревожен. Раковски, който не спеше, който беше вихър, котел, що кипеше, който тогас, проумът широки, в бъдещето тъмно, отвори за нас. А колко силно го е описал патриархът на българската литература Иван Вазов, нали? А как ние от дистанцията на времето оценяваме Раковски? Затова след малко вижте какво още ви предлагаме в минутите до 19 часа. 200 години от рождението на Раковски. Какво предстои в програмата за националните чествания? Разговор с председателя на инициативния комитет генерал-майор Груди Ангелов. 5 минути живот е новият проект на русенската поетеса и журналистка Руслина Александрова. Спектакълът «Чехов търси талант» по Нил Саймън гостува на русенска сцена. Самостоятелна изложба графика на Иван Нинов в Русе. След седмица на 14 април ще се навършат 200 години от рождението на Съби Стойков Попович. Мнозина ще се досетят, че това е Георги Сава Раковски. За този забележителен българин ще разговаряме с председателя на инициативния комитет за националното отбелязване на годишнината от рождението на Раковски, генерал-майор доктор Груди Ангелов, който е и началник на Военната академия. Добър вечер! Благодаря, добър вечер, че приехте поканата ми. Ами логично е да се запитаме как и защо инициативите за това честване тръгнаха точно от Военната академия. Не е случайно, защото наред с 200 годишнината от рождението на Раковски се навършват и 75 години, откакто Военна академия Георги Стойков Раковски носи името на Раковски, на своя патрон. И то не е случайно, защото до тази година, до 5 март 1946 година, академията няма име, но вече с новата традиция след Втората световна война да се наименуват всички военни формирования, приема името наистина на патриарха на Българското национално освободително движение Георги Стойков Раковски. Защото Военна академия е създадена да обучава кадри на оперативно и на стратегическо ниво. И това е напълно нормално на инициативата да излезе от Военна академия, като откликнаха 7 общини, начало с родното място на Раковски Котел, Столична община, община Пловдив, община Раковски, Карлово, Панагюрище. И заедно изготвихте една много мащабна програма за честванията, които ще продължат през цялата година. Искам да спомена Асоциация Раковски, много български учени, професор Павлов, професор Митев. Със сигурност много Сачев, са мишеници имате в тази посока. И инициативният комитет е отворен, така че всеки желаещ може да се включи и да подпомогне честванията. Какво предстои? Предстои първо конференция във Военна академия, посветена на Раковски под наслов 200 години безсмъртие на 12 и 13. На 14 сме предвидели във Военна академия преждеосвещена литургия, която се извършва в дни на пости, полагане венци пред паметника на Раковски във Военна академия, честване в Пловдив, Котел, като в Котел ще е предвидена и тържествена проверка заря, да се почете по достоинство великият българин, Раковски, столицата също, Националната библиотека, така че мероприятия са много. Плана за честванията е публикуван на сайта на Военна академия, на Столична община, на всички споменати общини, така че достъпен е и всеки, който желая, може да се включи в честванията. А по някакъв начин пандемичната обстановка, в която се намираме, дали ще повлияе на тържественото отбелезване на тази годишнина? Повече от тържествата ще бъдат навън. За конференцията съм поискал специално разрешение от министъра на отбраната и тя ще бъде така, вече стана непопулярен хибриден вариант, онлайн и в присъствено с основните докладчици, както официалните лица за откриване на конференцията. Със сигурност и други събития ще предстоят през годината, защото това е цялата година посветена на Раковски. А и ние, каквото и да кажем, за него винаги ще е недостатъчно, винаги ще е малко. И нека все пак, сега в оставащите минути на нашия разговор, да си спомним за тази личност и всъщност как семейството му го оформи като личност. Той някак си остана в сянката на
Ботев, Левски, Хаджи Димитър, Стефан Караджа. Но Котел, по времето, когато се ражда Раковски, 1821 година, е свободен град, свободно населено място. Имало специален статут в Османската империя. Имали са право да носят оръжие. Те са защитавали проходите, котленци. Така че той попада в Сарай, в семейство на будни българи. Двамата му чичовци са воеводи, които наистина пазят. Да, и той не случайно избира името на единия си чичо, Георги Савър. Това е по майчина линия, да. Той е по бащиния. Двамата са воеводи, които предвождат и пазят Жеравна и Котел от кърджалиите. Кърджалийските нашествия. А той е впечатлен 1828 година, когато руските войски слизат до Котел. Чичо му, Георги Мамарчев, е един от предводителите на български отряд. Той е впечатлен по начина, който го вижда, влизайки в Котел. Така че той е изключително повлиян от това и по-късно приема името Георги. Да. А защо Сава, да уточним за нашите това зрители? Това е родното му име, Сава, или Съби. Да, всъщност Сава по-гръцки, по-гръцки, доколкото разбрах. А Съби, казва, да, Съби, Съби за това да. Се казва и Сава. Раковски на името на населеното място, където, откъдето идва неговия род. Той е от Раково. Да, интересно обаче защо ударението ни е оправим Раковски, а то трябва да е Раковски. Да. Така че нещата са... Има дълга така история. Другото, което е Котел, е родното място на Петър Берон. На Софрония Врачански. На Неофит Бозбили. Така че ни сме хората... Той е закърнен с тази история, с тези ближите българи. Другото, което е Райно Попович, изиграва изключителна роля в неговото възпитание, оформяне като личност. Ние вече казахме, че той наистина изключително много е повлияло формирането на Левски. На кои други личности? Аз както споменах, на Ботев. На Ботев е бил учител. Стефан Караджа, Хаджи Димитър. Да. Илю Войвода. Той е много по-млад от Илю Войвода, но войводите, български войводи, се включват в първата българска легия. С удоволствие изпълняват неговите заповеди. Той със своя характер просто умее да обладава хората, да ги води. Така че... Да, той има участие не само в национално-освободителните войни, борби, но и в други борби на българския народ през 19 век. Той активно участва в борбата за църковна независимост. Точно така, да. Така че... За неговия принос също има какво много да се каже точно в тази посока, но пък като че ли малко се знае за книжовната дейност на Раковски, какво можете да ни кажете? Значи той е особено силен след периода, когато отива в Белград, в Сърбия, става редактор на списание, след което почва издава, след първата българска легия, се посвещава и само на издаване на вестници за просвещението на българите. И другото, което е третия му план за освобождение на България. Както негови са думите, с меча България, сме загубили България, с меч трябва да се я върнем. Така че с оръжие. Той призовава за въоръжена борба. И реално той създаде първите комитети, след които после Левски поема и ходи по цялата страна. Но той ги създава, за да може да пробуди българския народ. Какво от неговото документално наследство е запазено? Значи имаме закон за превременното правителство, горски пътник. Да. Това са реално плановете за освобождение на България. Двата плана. Така че той сам казва, особено с втория му план, че България трябва да влезе една войска от 1000 човека, които в последствие стигаха до Търново да нарасна до 500 000, до 150 и повече, за да може България сама да се освободи. Той разбира, че с чужда помощ няма да се извърши това освобождение на България, защото всеки преследва своите интереси, всяка една чужда държава. И той го разбира това след... участвам в първата българска легия, след това в Гърция, в Атина. Когато... Не е бил просто идеалист, мечтател е бил реалист. Реалист и да. Разбира, че всеки следва своите собствени интереси и никой не го интересува за свободата на българския народ. За нашите зрители ще напомня, че в Регионалния исторически музей в Русе се съхранява сабята на Раковски с запазен надпис на нея от 1 май 1854 година. Надписът е Сава С. Раковски. Дръжката обаче липсва.
Сабата е намерена в една стара къща в село Ново, село Русенско през 1955 година, като човекът, който я намира, е предал откритото ръждясало острие, за да бъде направен нож. Но селският ковач, като изчиства ръждата, вижда, че това абсолютно не е случайно, не е някакво... че това е острие просто наистина необикновено. И това е личното оръжие на видния наш възрожденец и родолюбец. А пък трудно може да се стигне до един еднозначен отговор. Как всъщност се оказала тази сабя там в село Ново село? В село Ново село може би е попаднала точно в периода, когато е Кримската война и Раковски е преводач в Цариград и реално добива информация, за която предава на руските войски, разкрити и организира чета от 12 човека, с която така действа в източна Стара планина и в последствие напуска 1855 година България. До края на живота си не се връща. Да, за съжаление той умира в Букурещ, едва на 46 години, покосен от туберкулозата. Много интересни истории има и около пренасенето на тленните му останки в България. Сигурно част от нас приемат някои от тях като легенди. Но пренасенето на отледните му останки, как става? Става през 1885 година по настояване на семейството, но все пак волята не е изпълнена и неговата воля да бъде погребан и прахът му да бъде пръснат в България. Така че неговата воля се изпълнява и 1885 година отледните останки от Букурещ се преместват в църквата Света Неделя. Да, доколкото знам от членовете на Русенското ополченско движение, да, става това с тяхно съдействие. Да, настояване, съдействие, превозват се в София. Но престояват в Русе една нощ. Престояват една нощ в Русе. Там вече е легендата за златото. Но доколко е вярна, никой не знае, че са нелегално се превозва злато. И се. Но остават и интересното, че тези останки оцеляват по време на атентата в църквата Света Неделя 1925 година. И по настояване на сестра му Неша, те искат да бъдат преместени в котел, но това не се случва. Случва се 1942 година. И много, може би, много по-късно, да, 81-ва година се прави се пантеонова и се поставят в... Да намерят вечен покой. В родното място. Да. Пак казвам, за всеки, който проявява интерес, има толкова много изключително интересни истории около тази забележителна българска личност. Защо трябва да помним Раковски с едно изречение на финала на нашия разговор? Аз бих казал, защото това е първият човек, който говори за държавност и пред като държавник от чуждите правителства, първият военачалник и създател на първата организирана войскова единица. Първият разузнавач, можем да кажем. Да. Така че той е журналист, преводач. Първопроходника, да. Така е, широко мащабна личност. Аз ви благодаря за този разговор. Гост генерал-майор доктор Груди Ангелов, който е председател на инициативния комитет за националното честване на 200 години от рождението на Раковски. А ние продължаваме с другите теми в предаването. Излезе от печат най-новата книга на русенската журналистка и поетеса Руслина Александрова. Изданието носи заглавието «5 минути живот» и представлява сборник от стихове и философски импресии, написани от авторката след 2010 година. Диалогът с Бог е всъщност диалог с себе си. В живота е важна единствено само любовта, но не егоистичната, а безусловната, която се състои в безкрайно раздаване. Това са част от твърденията на авторката, които стоят както зад стиховете, така и зад философските размисли в книгата. Това е способността да бъдем тук и сега, без страхове, без предразсъдъци, без цялата гама от илюзии на егото. В 5 минути живот не може да има нищо друго, освен чист екстаз от живота, съвършена любов. Ако само си представите, че това са последните 5 минути от живота ви, какво ще поискате да направите в тях? Къде ще остане егото? Ще се спрете ли да кажете обичам те на някой?
ще се спрете да кажете мразите, няма да ти простя. Не, не, не. В тези 5 минути живот има само любов. Руслина Александрова споделя, че идеята за 5 минути живот не е нова и не е нейна. Но въображението и винаги се е палило от въпроса: знаете ли на кого бихте се обадили, ако ви остават 5 минути живот? Знаете ли какво бихте му казали? И ако да, защо не го направите сега? Винаги съм мислила по въпроса на какво всъщност ни учи ограниченото ни време. За жалост ни го интерпретираме по начин, който ни напълва с повече страхове. А ако осъзнаваме постоянно това лимитирано време на живота, то всъщност ни е дарено, за да не отлагаме любовта, за да не отлагаме себераздаването. 5 минути живот, той може да не са 5, може да не са 10 или ден, 2, година, 10. Никой не знае колко е. Но ако във всеки един момент живееш осъзнато, с присъствието си тук и сега, без значение какво правиш, без значение дали прегръщаш някого, дали си миеш зъбите, дали готвиш, дали пееш, танцуваш, вървиш по улицата, ти просто ще се наслаждаваш на живота. Нямаш какво друго да направиш, освен да раздаваш. А любовта е това, да раздаваш без страх. Без страх, без предразсъдъци, без сметки. Няма сметка, няма утре, няма след 2 часа. Няма. Има само сега. Съвършения момент. Руслина Александрова вярва, че човечеството отдавна е озряло за философските истини, които тя поднася в книгата си, и за прозрението, до което е достигнала. Не знам, аз го изливам, защото смятам, че в някакъв момент съм просто някакъв проводник на нещо. И съм точно колкото всички тревожна, мечтаеща, страхуваща се. Всичко е нормално. Но там е това, което може да ни спаси, това, което може да ни извади, това, което може да ни помогне да се упомним. Любовта, тази, която, в която сме свързани. Всички, едно сме. Книгата излиза с финансовата подкрепа на програма Творчески инициативи на Фонд Култура. Авторката разказва, че идеята и за проекта е на няколко години, но без подкрепата на фонда той едва ли е щял да се осъществи. А за раждането на изданието е била нужна помощта на още няколко съмишленици. Благодаря много на моята колежка и приятелка Габриела Стефанова, защото тя застана до мен още от началото на идеята за проект и извървяхме този път до като се роди тази книга и все още абсолютно заедно една до друга. Към проекта 5 минути живот била създадена инициатива, която нарекли творческо ателие. Авторката отправила предизвикателство към визуалните творци да създадат образи и картини по нейните стихове и импресии. Откликнали много хора. Диана Георгиева е специалист от отдел Международно сътрудничество на Русенския университет и е създател на дигитални картини. Едно от нейните произведения, вдъхновено от стихотворението «Букет от глухарчета», се превърнало в корица на книгата. Самостоятелна изложба на един от емблематичните български графици Иван Нинов е подредена в художествената галерия на Борисова 39 в Русе. Тя представя платна на художника от 80-те години на миналия век до днес. Разпознаваемият му почерк е литографията, допълнена е с получени по фотопът изображения. Черно-белите творби на Иван Нинов създават усещането за спомен. Неговият ментор Светлин Русев го определя като художник със своя предметност, синтетичен и монументален, независимо от формата и стилистиката. Той завършва художествена академия София, след което моментално започва участие в общи художествени изложби, самостоятелни изложби, много добре се представя извън страната, участва в биеналите и триеналите на графиката, печели много призови места. Ние се радваме, че имаме възможност да представим Иван Нинов в нашата галерия. Той тук е участвал с
със самостоятелна изложба през 1983 година и част от работите във фонда са именно от тази година. Също така той е традиционен участник в нашото биенале на миниатюрата. Иван Нинов има много разпознаваем стил. Просто не можеш да видиш негови работи и да не го познаеш. Той работи основно в техниката на сухата игла и литографията. Естествено, има и живописни творби, но тук, нали, изложбата е съсредоточена именно върху графиката. Но в последните му работи използва много интересна техника, чрез акварела по фото начин пренася върху литографския камък. Така се получават едни много цветни решения, защото неговите работи не са само черно-бели, както, нали, хората очакват от графичните творби. Организатор на експозицията е сдружението Pontes Artis или Мостове на изкуството. Сдружението Pontes Artis е създадено за да презентира български автори, да създава културни събития, да осъществява междукултурен диалог. Тази експозиция беше замислена първоначално да създаде мост между Иван Нинов и две други графички, Мария Духтева и Ирма Водева. Но, за съжаление, поради обстоятелствата в момента, в които се намираме, всъщност в момента се представя само Иван Нинов със своя самостоятелна изложба. Включени са работи от последните му години, негова собственост, както и от частна колекция. Също така ние извадихме от нашия фонд три неща, които са малко по-стари. Те са от 80-те години на 20 век, тогава, когато Иван Нинов активно навлиза в художествения живот в нашата страна. Изложбата може да бъде разгледана до 15 април. И на финала на това издание на предаването Линия култура едно интересно театрално предложение към русенската публика, а повече за него ще научим от прякото включване сега на Ивелина Белчева и нейните събеседници. Здравейте! Добър вечер, Петя! Намирам се в Държавен куклен театър Руса, където утре и в други ден ще се играе спектакълът Чехов търси талант. Интересното за този спектакъл е, че той е базиран на мюзикъла на американския комедиограф Нил Саймън «Добрия доктор». Този мюзикъл се е играл с огромен успех на Бродуей през 1973-74 година. Мюзикълът дори е носител на няколко от много престижните театрални награди Тони. Преводът и адаптацията на български са на Недялко Делчев, а режисьор на спектакъла е Михаил Милчев. Интересното обаче е, че «Добрият доктор» е произведение, което е основано на творчеството на Антон Павлович Чехов. Затова бързам да попитам актьора Димитър Пишев. Как така Нил Саймън и Антон Павлович Чехов в една комедия? Как звучи такава комедия? Според мен звучи доста добре. Мисля, че те са успели да се разберат взаимно. По-точно Нил Саймън да разбере Чехов и с много добронамерено, с много подходящо чувство за хумор, с едно леко намигване, той да драматизира и да пресъздаде някои от неговите емблематични разкази, обединявайки ги в една пиеса «Добрият доктор». И смея да твърдя, че той успява да запази духовността и атмосферата, която Чехов носи, но, пак казвам, с едно леко намигване от страна на американския поглед, което мисля, че придава един различен цвят и един много интересен нюанс на Чеховите произведения. Самото Чехово звучение на словото успява ли да го запази Нил Саймън в тази комедия? Мисля, че до голяма степен да. Разбира се, има някои реплики, които са привнесени от него, но основни неща той е запазил. Даже има някои реплики, които са директно цитати от произведенията на Чехов, какъвто е случая с смъртта на чиновника, беззащитното създание, да кажем. Колко части се състои това произведение? Добрият доктор, този вариант, който използваме ние, се състои от 7 новели. В тези 7 новели, както споменах малко по-рано, разказа за смъртта на чиновника на Чехов, беззащитното създание също така е намесена по един много интересен начин и знаковата героиня Нина Заречна е от Чайка на Чехов, поставена в съвсем различна ситуация. Но нека да попитаме вашата колежка Светлина Станчева. Колко актьори и в колко роли участвате в този спектакъл? В момента актьорският ни екип се състои от 6 човека, но по принцип сме 7. Димитър Пишев, Георги Димов, Йоана Рачева, Гергана Либова
и Борис Колев, който има премиерен спектакъл утре и в други ден, заедно с нас. Инцидентно влезе в спектакъла и набързо, но се справи много. Какво е предизвикателството пред вас, актьорите, в този спектакъл, съвсем накратко? Предизвикателството е, че всички от нас играем по няколко роли и това ни помага всъщност да се разгърнем актьорски и да покажем някакви качества. Чеховия хумор успявате ли да го осъзнаете? Какво е посланието на пиесата? Като куклени актьори смятам, че успяваме да предадем чеховия хумор. Посланието, че всеки един от нас, всеки един човек би искал да бъде забелязан и до последно се бори за това внимание. Какво се случва на практика с актьорите от пиесата? Ще поканя хората да дойдат на 7 и на 8 в 7 часа на сцената на Куклен театър. Нека да попитаме и Георги Димов тогава. В спектакъла Чехов търси талант присъства фигура на разказвача. Вие играете тази роля. Каква е ролята на разказвача? Разказвачът е, според Нил Саймън, устроимето му стига до там, че той дори е решил така да вкара самият Антон Павлович в спектакъла. Нали, това е една странна версия на самия Чехов. Това се явява самият писател, който ролята му е да обедини всичките сцени в действието, като коментира героите, сцените, представя ги и дори в някои от тях взима участие като някои от персонажите в самите новели, които е написал. Предизвикателство ли е извън Софийска сцена да си играе този спектакъл за първи път в Русе, доколкото разбирам? Дали предизвикателство ще разберем утре, заедно с зрителите, които ще дойдат да ни гледат. Със сигурност е много вълнуващо за нас, тъй като 2 години вече почти играем този спектакъл с много голямо удоволствие и сега за първи път да го покажем на публика различна от Софийската, за нас е много голяма чест. И сигурен съм, че на целия екип, който сме се събрали тук, е много вълнуващо и ще бъде, да, може би предизвикателство. Така, а сега последно накрая поканата ни към русенци на 7 и 8 април. Заповядайте в Държавен куклен театър Русе от 19 часа, където ще се играе спектакъла Чехов търси талант по Нил Саймън и Антон Павлович Чехов. Заповядайте, това е от тук. Благодаря на Ивелина Белчева и на нейните събеседници за предоставената информация. За почитателите на музиката на Шостакович и Прокофиев е поканата от оркестъра на Държавната опера в Русе за концерт с диригент Йордан Камджалов и солист Александър Сомов. Събитието е утре вечер от 20 часа в доходното здание. Още интересни предложения и събития от културния живот в Русе и региона ще ви покажем следващия вторник. До тогава!